Здравейте, колеги. Здравейте. На първо място ви благодарим, че успяхте да реагирате толкова бързо, но си заслужаваше, защото изтекоха записите поне от една от камерите в Русе от инцидента, който беше се случил с полицаи, за който МВР ни предоставя една версия, която обществото много правилно оспори. Това, което видяхме, е една откровена лъжа и опити от страна на МВР да дезинформира обществото за пореден път, както се е случило и неведнъж. Говореше се за това, че трябва да се кажат на журналистите цялата истина, само че тя се скрие. Обикновено записите от такива камери излизат на секундата. В сайтовете на Пеевски, знаете, когато се случи нещо подобно, минават няколко часа и те се появяват. Говореше се за рушение на институциите, за погром на държавността. Казваха се тежки думи по отношение на отговорността, която имат партиите, президента и кой ли още не, за това българските институции да не работят. Това, което обаче се оказа всъщност и това, което се вижда на камерите, е, че правилната версия е тази на обвиняемите. Затова ние считаме, че в МВР вече е време за оставки. Това, което се вижда на камерите, разбира се, поставя много въпроси и ние настояваме за справедлив процес на първо място. Нека, ако има виновни, те да бъдат осъдени, но МВР не трябва да предпоставя своята версия, както често прави. На първо място, разбира се, трябва да пожелаем бързо възстановяване на началника на ОДМВР Русе. В такива случаи, това е, пак казвам, на първо място най-важното. Но от тези случаи трябва да има поуки, трябва да